Ден 1567. В това видео ще анализираме как Украйна лишава Крим от гориво. Тук полуострова вече остава без гориво, защото Украйна не само унищожава горивни активи, но и демонтира системата за снабдяване, която го поддържа зареден. Резултатът е стратегически важен, защото щом тази система започне да се проваля, Русия трябва да избере между поддържането на своята армия и запазването на нормалния живот в Крим. Крим достигна точката, в която недостигът на гориво е невъзможно да бъде скрит, защото празни бензиностанции, дълги опашки и нормиране на горивото вече се виждат из целия полуостров. В Севастопол руските власти признаха, че ключови типове бензин временно не са били налични, докато големи вериги за горива ограничиха продажбите, след като дневните наличности изчезваха в рамките на часове. След като цивилните открито се конкурират за гориво на дребно, е ясно, че Крим потребява бензин по-бързо, отколкото Русия може да го достави. Този видим недостиг започва от пътната мрежа, която остава най-уязвимата артерия за доставка на гориво от Русия към Крим. Украински дронове нанасят удари по магистрали, разширяват атаките към бензиностанции и минират части от коридора, превръщайки рутинните доставки в високорискови мисии. Руски цивилни шофьори на цистерни отказват тези курсове, което показва, че украинските удари вече възпират хората, необходими за поддържането на горивния поток към Крим. Хората дори аплодират, когато пристигне цистерна с гориво, което показва, че успешните доставки са станали рядкост. Железопътният транспорт би трябвало да облегчи част от натиска върху пътищата, но вместо това показва колко ограничени са останалите възможности на Русия. Компаниите не желаят да предоставят цистерни за железопътни доставки, защото тези влакове могат да бъдат ударени и не могат да бъдат застраховани, докато горивният трафик по Кримския мост също се съобщава, че е ограничен. Украинските удари по железопътни цистерни в Краснодарския край показват, че дори железопътната мрежа, захранваща Крим, вече е под натиск още преди да достигне региона. Морските доставки би трябвало да бъдат друг начин Русия да поддържа потока от гориво към Крим, но и този маршрут се проваля под същия натиск. Капацитетът на фериботите е намален, подмяната им остава бавна, недостигът на екипажи продължава, а автомобилните фериботи се сблъскват с дълги опашки още преди товарите да достигнат Крим. Украйна също така удари морския нефтен терминал и горивни обекти в Феодосия, показвайки, че морските доставки остават уязвими дори след пристигането си. Рафинирането също е част от проблема, защото ударите по руските рафинерии оставят Русия с по-малко гориво още от самото начало. Когато доставките към Крим вече са нарушени, този по-малък резерв прави всяка пропусната доставка още по-трудна за компенсиране. В резултат недостигът в Крим се дължи не само на блокираните маршрути, но и на по-слабото снабдяване с гориво зад тях. Ето защо складовете в самия Крим се превърнаха в една от най-критичните слабости в цялата горивна система. Повтарящите се удари по депа и резервуари в Феодосия поразяват резервния буфер, който позволява на Русия да преживява транспортни забавения без незабавен срив. Съобщенията, че частни компании вече не желаят да съхраняват гориво, също показват, че проблемът се разпространява отвъд основните целеви обекти. След като тези складови буфери бъдат загубени, всяка пропусната доставка се превръща в видим недостиг много по-бързо. Действията на Русия вече показват открито разпределение на горивото по приоритет в Крим, като ограничените количества се запазват за армията и държавните структури преди да бъдат предоставени на всички останали. Това е важно, защото след като горивото започне да се разпределя според приоритет, а не според нормалното търсене, Русия вече не управлява недостиг, а реорганизира територията около оскъдицата. Това също така ограничава гъвкавостта и защото горивото, използвано за стабилизиране на ежедневния живот, вече не може да бъде разходвано свободно, след като военните и държавните структури се снабдяват с предимство. На практика това означава, че Украйна не само изчерпва запасите от гориво, но и принуждава Русия да използва останалите си количества по по-строг и неефективен начин. Като цяло тази кампания вероятно ще принуди Русия с течение на времето да направи все по-неблагоприятен избор или да задели повече гориво и транспортни ресурси за поддържането на Крим, или да приеме по-слаба подкрепа за силите, действащи от полуострова. Тази дилема е в полза на Украйна, защото всеки допълнителен камион, ескорт и резервна доставка, ангажирани с Крим, са един ресурс по-малко за руските операции.